Ти като една жена, лидер по отношение на това да се проявяваме като личности, като дами, женствени, винаги ли си имала този баланс между личния и професионалния живот? Разбира се, че не. Всяка една съвременна жена и особено една амбициозна жена идва етап от живота и когато ние решаваме, че можем да се справим с всичко и да бъдем активни, работещи дами, да отглеждаме деца, да сме прекрасни съпруги, приятелки, светски дами, да пътешестваме и се оказва така, че този баланс започва да ни се изплъзва. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Лидерски влог към Лидерски форум 2025 и Денят на жената предприемач 2025. Днес съм на гости на Йордана Димитрова, която е създател на програмата Код Великолепна и не само. И сега ще ви запознаем каква е тази програма, коя е Йордана Димитрова и какво може да очаквате от нея по време на Денят на жената предприемач 2025. Добре дошла, Йордана! Благодаря за поканата отново да съм част от Денят на жената предприемач. Първо бих искала да те попитам, ти като една жена, лидер по отношение на това да се проявяваме като личности, като дами, женствени, винаги ли си имала този баланс между личния и професионалния живот? Какъв е твоя път? Коя беше Йордана преди, коя е сега? Разбира се, че не. Всяка една съвременна жена и особено една амбициозна жена идва етап от живота и вярвам, че много от дамите ще се припознаят в моите думи, когато ние решаваме, че можем да се справим с всичко и да бъдем активни, работещи дами, да отглеждаме деца, да сме прекрасни съпруги, приятелки, светски дами, да пътешестваме и се оказва така, че този баланс започва да ни се изплъзва. Аз преживях един такъв период в моя живот. Влязох си, както се казва в модерния термин, burn-out, след което ми се наложи отново да започна да се запознавам със себе си и да видя къде точно погрешно съм свила от пътя. Код Великолепна е една програма, създадена преди няколко години. Аз имам честта да съм в тази програма от самото начало и по-настоящем да съм преподавател в програмата. И всъщност тя ме плени с това, че в програмата се научаваш как да бъдеш уникална, успешна, женствена, но и да балансираш между всичките тези роли. Това е една и от твоите мисии. Би ли казала същината на Код Великолепна каква е за аудиторията, която не я познава? Много от дамите свързват програмата Код Великолепна с женствеността, отново да преоткрием нашата женска природа и може би така обобщено вече след толкова дами преминали академията, най-честата обратна връзка от тях е, че програмата им дава възможност отново да се влюбят в себе си. По този начин описва дамите усещането отново за тази женска своя автентичност, да я усетят и така да се завърнат. Лично на мен това ми помогна, когато аз бях изгубила този така жадуван баланс, да се завърна, да се запозная отново с себе си, да се заобичам, да разбера какво точно аз харесвам, какво искам в живота и да не се опитвам да се справя с всичко навсякъде, на всяка цена, по най-перфектния начин, а по-скоро да приоритизирам важните аспекти от моя живот. Ти за поредна година си част от програмата на Денят на жената предприемач. Този път обаче си в панел за бизнес стил и облекло. Би ли ми споделила дрес-кодовете? Разбират ли се или не толкова от дамите? И какво е твоята тенденция собствена, за да поддържаш винаги бизнес стил и облекло адекватно за повода? По отношение на облеклото, може би това е една от темите, по които дамите ми задават най-много въпроси.
почти всеки ден получавам съобщения в Viber: Йордана, помогни ми това да облека или това, в зависимост от различния повод. Наистина искаше ми се да ви споделя, че има една такава универсална таблица с всички видове дрес-код, която да използвате, но истината е, че събитията са много различни по характер. Ето, дори вчера визитата на Доналд Тръмп и Мелания Тръмп в Англия, също дали са били облечени. Така цяла сутрин дискутирахме с дамите в групата "Жълтия туалет" на Мелания Тръмп на тази официална вечеря. Истината е, че освен по различни видове дрес-код, има много нюанси и дори държавата, в която ние сме отраснали, какви са традициите нашите, има значение самото събитие. Дори един бизнес форум, както е Денят на жената предприемач, бива възприеман по много различен начин от дамите, как трябва да са облечени на бизнес форум. Ако искате, мога да споделя едно универсално правило за дамите, които ще присъстват на дамският форум, и защо всъщност мъжете обикновено се справят по-добре от дамите в това отношение. Защото, дами, едно сако е винаги добра идея. Така че, ако се чудите какво точно да сложите, сложете едно красиво сако и ви очакваме. Много ти благодаря за тази препоръка, и тя не е случайна, защото аз доста съм виждала дами на високи ръководни позиции и в частния бизнес, които идват с много прилепнали рокли и с много така без сака, излизащи различни красоти, така да ги нарека по-общо, което обаче им създава впечатление за по-ниска категория, отколкото са те на позицията, на която заемат. Ти съгласна ли си с това твърдение? Много гафове има по темата с облеклото. Пак казвам, дори на високи държавни нива се случват тези неща. Какво остава за нас в реалния живот? Все по-често получавам комплименти, ми казват: Йордана, по теб се равнявам. Като отида на събитие, видя ти как си облечена и аз дали съм нещо подобно, разбирам дали съм се справила или не. Дами, не се притеснявайте, има си начин, има 8 неща, на които учат дамите, 8 стъпки как да сте облечени винаги по най-перфектният начин, така че самите вие да се чувствате комфортно на даденото събитие, защото това, което забелязваме, че ако ти, например, се прекалил с дрес-кода си, прекалено официален за даденото събитие, обратно, ако си подценил събитието и си по-неформално облечен отколкото трябва, най-големият дискомфорт се остава за теб. Ти самият не се чувстваш добре, попадайки в такава обстановка. Благодаря ти за това допълнение. Всъщност в нашия панел модератор ще е Албена Александрова, известна като Рошевата гарга, и сме заложили и част, която е с аксесуари, не само с бизнес стил и облекло, за деколтето в бизнеса като феномен, за различни аксесуари, и ще правим и демонстрации пред хората, също така ще има и награди, така че дамите, които мислите, че разбирате много от бизнес стил и облекло, също ще може да изпъкнете и да си тръгнете и с награда. А на мен ми се иска, Йордана, ти да споделиш програмата Код Великолепна, кога се случва, по какъв начин протичат, как въобще тази женственост се постига? Като всяко нещо, което не може да се научи с всяко ново нещо, му трябва време човек да го разбере, да го осъзнае, след това то да стане част от твоят стил на живот. Затова и програмата, в която аз така потопявам дамите, е 6-месечна. С дамите се срещаме всеки вторник онлайн, веднъж месечно имаме среща на живо, където практикуваме всичко това, за което сме си говорили. Създава се една разкошна общност, една група, в която много споделяме, комуникираме. Дамите, понякога, когато правиш нещо ново или въвеждаш нещо ново в живота си, имаме нужда от подкрепа.
да попаднеш в среда с единомишленици. Много приятелства възникват между дамите. В унисон с Деня на жената предприемач, много от тях започват да правят бизнес заедно. Дами, имайте предвид и че и през женската си природа ние можем да бъдем едни отлични предприемачи. Не е нужно да се обличаме като мъже, не е нужно да се държим като мъже. Можем да си останем жени. Това ще бъде част от моето послание, което ще вложа по време на Денят на жената предприемач. Ако ви е интересно повече неща да научите, следващата ми програма провежда се веднъж годишно, имайте предвид, започва този месец на 30 септември, така че дами, очаквам ви в Код Великолепна. Аз ви казвам, че който се включи в Код Великолепна няма да съжалява. Казвам го от личен опит, а много често и дамите правят крачка за втори, трети, четвърти, дори пети път да се включват в програмата, за да запазят тази женственост и този магнетизъм, който се случва по време на програмата. Така че ние ще ви очакваме по време на Денят на жената предприемач 2025, където Йордана Димитрова ще бъде участник в нашия панел за бизнес стил и облекло, за да може да сподели и практически насоки и своето мнение като експерт в това отношение. Очакваме ви на 24 ноември в Гранд Хотел Милениум, бална зала. До скоро, дами!